Псалом 143. Казва се в понеделник. Господи, послушай молитвата ми, дай ухо на моленията ми, отвещай ми според истината си, според правдата си. И не влизай в съд с раба си, защото няма да се оправдае пред тебе нито един жив човек. Защото Бог на неприятеля душата ми, ударил земята живота ми, турил ме е да седя в тъмни места, като онези, които са отдавна умрели. Зато духът ми премира вътре в мене сърцето ми е смутено. Напомням си древните дни, преговарям всичките Твои дела, поучавам се в творенията на ръцете Ти, простирам ръцете си към Тебе. Душата ми жадува за Тебе, като безводна земя. Скоро ме послушай, Господи, духът ми изчезнува. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на онези, които слясват в рова. Направи ме да чуя рано милостта Ти, защото на Тебе съм уповал. Покажи ми пътя, по който трябва да ходя, защото към Тебе възнесох душата си. Избави ме от враговете ми, Господи, към Тебе прибегнах. Научи ме да правя волята Ти, защото Ти си Бог мой. Духът Твой благи да ме настави на права земя. Заради името си, Господи, оживи ме. Заради правдата си изведи душата ми из отеснението. Заради милостта си изтреби враговете ми, погуби всичките, които враждуват против душата ми, защото аз съм раб Твой.